Здравейте, вие сте с Today Tech EU, а днес представяме на вниманието ви новият премиум компактен флагман на Xiaomi 15. Телефонът се отличава с изключително способна камера, с обективи Leica, както и филтри и добавки с изкуствен интелект, които допълнително подобряват качеството. Налични са 3 50 мегапикселови сензора, като главният е Light Fusion 900 с оптична стабилизация. Освен него има с телефото оптика за 2,6-кратен зум, отново с оптична стабилизация и такъв с ултра широко ъгълен обектив за по-обширни сцени. Записът на видео е до 8K и, както стана дума, са използвани AI базирани подобрения. За селфите има 32 мегапикселов сензор. Като цяло оставаме с отлично впечатление от телефона, като той се справя както с оптимални условия при светли сцени, така и на тъмно. Преминаваме отпред, където има 6,36 инчов Crystal Res LTPO AMOLED екран с висока резолюция, адаптивна честота на опресняване до 120 Hz, както и пикова яркост 3200 нита. Тук си заслужава да отбележим и наличието на защитно покритие Xiaomi Shield Glass, което е доста силно. Дисплеят дава прекрасни цветове и има отлична яркост, което означава, че няма да имате проблеми където и да го използвате. Използва най-мощният чипсет за смартфони към момента. Става дума за Snapdragon 8 Elite с 12 ГБ RAM и до 512 ГБ памет за файлове, като има доста ефективна охладителна система. Освен това е заложено на батерия с капацитет 5240 мАч и технология за жично зареждане до 90 W и 50 W безжично. В софтуерно отношение е заложено на HyperOS 2, която е базирана на Android 15. Разбира се, тук откриваме много функционалности с изкуствен интелект, като сред тях се отличават AI Writing, AI Eraser Pro, AI Photography и интеграция с Google Gemini, което означава, че имате лесен достъп до чатбота с изкуствен интелект на Google, който е вграден в телефона и може бързо да бъде извикан с бутона за включване. Освен това е налична и функцията Circle to Search с Google, с която лесно можете да търсите за съдържанието, което се показва на екрана. Тук е момента да допълним и някои допълнителни характеристики, включително сертификация за IP68 за водо и прахоустойчивост, ултразвуков скенер за пръстови отпечатъци под дисплея, както и високоговорители Dolby Atmos с доста мощен звук. Всичко това е гарнирано с 5G и eSIM и Wi-Fi 7 свързаност, като има, разбира се, още Bluetooth, NFC, USB Type-C и AR предавател за управление на разнообразни уреди. Стартовата цена е около 2000 лева в свободна продажба.